Добре съм. Играя. Лигавя се с тая. Даже има. Ти как си, ма? Добре съм. Колко да е добре? Като с мене добре ли си? Виж как с тебе най-вече. Както да се разгали смисъл и така. Изпадаме тук. Да, мятейко страта. Как може да сме? Тайли. Абе, лапе. Абе, добре сме. Нищо няма. Добре сме. Абе, лапе. Кажи ми. На какво ми се правиш, ма? Тук пред камерата. Тя сега тук малко пред камерата. Интересна, ама. Духва. Сега малко отворена, как казаха, лапе, тя малко по-голяма от мене. По-голяма от мене, ама не питайте сега колко години, няма да кажа. Целувам се по бузите, да не си го мислите нещо. Нищо ли няма. Здраве сме. Нищо, здраве сме, прави сме.